Здравейте, приятели, вие сте с шоуто за икономики и финанси Boom & Bust по телевизия Bloomberg TV България. Днес ще разгледаме две изключително интересни теми. Кои са те и кои са нашите събеседници, ще ни каже Кузи след броени секунди. Както винаги говорим за бизнес в предаването, говорим и за инвестиции. Обаче първата тема, на която ще обърнем внимание, на която ще се спрем, е посветена на това как едни предприемачи, българи, млади хора, потребители, айде не казвам обикновени, но потребители на органик продукти, изведнъж се превръщат в биопроизводители и то с претенцията поне от това, за което сме си говорили с тях, че действително са биопроизводители, защото на пазара, както добре знаем, не всички, които се представят за такива, са такива. Нашите гости в студиото са Пламен Стефанов и Бети Бенчева. Добре дошли. Също така Галена Николова, маркетинговият консултант на екипа. Като не знае дали този анонс, който направих, е най-точния, обаче сега вие ще внесете малко повече яснота. Това е първата тема. Втората тема, по която ще говорим в студиото, видяхте нашите гости. Втората тема е посветена на срещата на ОПЕК в края на миналата на седмицата, изминалата. Изключително важна среща, разочарова до някъде инвеститорите. Видяхме и много резки движения на пазара на петрол. Коментар в студиото, финансистът и пазарен анализатор Преслав Райков. Ще погледнем с него и към ефектите върху глобалната система на стоките, шистовата революция в щатите, как ще се отразят всичките тези решения, на които ставаме свидетели в последно време. Сега обаче по първата тема, добре дошли. Благодарим ви за поканата. Вие произвеждате няколко неща като продукт. Да. Първо ще ви попитам как ви се роди идеята да се занимавате с това. Обикновено хората, когато се насочат към биопродукти, понякога здравословен проблем или не знам, нещо такова. Едното, което произвеждате е, казва се Kale Chips, 7 вкуса, Kale Chips и биопродукт. Да, няма как. Няма как. Има как. Така ли? Да, идеална комбинация. Тази идея при нас се зароди, когато преди 10 години обърнахме изключително внимание на здравословното хранене и здравословния начин на живот и започнахме внимателно да изучаваме храните и техния състав. Кои са подходящи за хората, кои са щадящи за отглеждане, за планетата. И... Чипса влиза ли в тези? Абсолютно. Чипса е вторичен продукт. Ние първо започнахме да организираме и обединяваме хора около идеята, която е свързана с биоземеделие. И... Под каква форма ги обединяваме? Конференции, семинари, това ли е идеята? Не. Чисто така да работиме в тази посока. И да осъзнаваме колко е важно това за планетата и за хората. Да приемаме храна, която да ни кара да се чувстваме добре, да бъдем здрави, силни и да не тормозиме по никакъв начин. Това е станало преди 10 години. Вие сте започнали да осъзнавате тази нужда, да. Но кога се заражда бизнес идеята? Лека по лека да преминете в едни подобни бизнес дейности, които са съвсем различно нещо. Специално за чипса започнахме, идеята ни дойде специално да произвеждаме Kale Chips преди 7 или 8 години, когато много малко хора бяха чували изобщо за зеленчука Kale, камо ли за чипса. Иначе в по-голям мащаб, т.е. в производство, в фабрика, може би някъде от една година. От една година го правиме в фабрика, нали? Да. От 3-4 години... активно търсиме най-подходящия вариант за организиране на този процес, защото той е изключително труден и непознат. Ще ви питаме. Да. Това звучи адски интересно. Насочваме се към на Галена Николова, вашия маркетинг консултант. Това е много маркетингово. Хем чипс, пък и в същото време пък е полезен. Това е, може би, много добра реклама или как? Всъщност маркетинговото тук, преди да стигнем до комуникациите, е, че когато този преход от потребител към производител е, според мен, като специалист по устойчиво развитие, е
най-добрата формула за това да образоваш един, за България специално говорим, един така недообразован пазар по темата Organic Lifestyle. Нали, това, което е модерно вече в момента. Преди години изобщо, нали, почти не се говореше за това. Едно е да налагаш вижданията си за вегетариански, веган или органик начин на вие живот. Вие такива ли сте между тук скоро? Вегани ли сте, вегетарианци? Някой каза, че вегани далеч от здравословната. Да. Някой, да. Аз и Пламен, да. Тя, те двамата не са. Те двамата са, аз не съм. Най-добрия, според мен, начин е когато успееш да създадеш продукт, който всъщност демонстрира тази цялата идея, не, този целият лайфстайл се обединява в едно. Показвайки продукт на пазара, дали ще е в хранителна, козметична индустрия, или тези най-наболели на пазара, всъщност това готово решение показва как трябва да се направи нещо, или какъв е пътя и просто демонстрира ефектите от върху човешкото тяло. Нали, едно е да го говориш и да го налагаш теоретично, друго е да го покажеш с конкретен продукт, да минеш през целия бизнес процес, през целия производствен процес и да поддържаш много високо качество през цялото време. Как започнахте бизнес процесите? Бизнес процесите ги започнахме първо с самото отглеждане на биозеленчуци. И... Къде на балкона в Бизнес, някой двор в София? Не. Доста професионално даже го направихме и така, сравнително мащабно, да кажем. Започнахме да го правим в един район, който на нас ни направи така изключително добро впечатление, като природа, като чистота, като хора. Подходящи условия. И това се случва в района на град Хисаря. Закупихте земята или е била ваша? Закупихме земя, която да използваме точно за тази цел, на която никога не е било отглеждано нищо. Тя си беше съвсем, така да кажем, абсолютно чиста, необработвана и така. Подготвяхме дълго време тази земя, така че да е хранителна самата почва. Направихме, погрижихме се за напояването. Това е много изискващо. Вие сте, то е някаква като мисия при вас, явно очевадно се провалило. Определено, да. Как се финансира обаче такова нещо? Веднага нашите зрители, които искат да направят нещо подобно. Какво? Банков кредит, собствени спестявания, чакате, търсите инвеститори? В случая, благодариме се на Господ, че сме имали възможност да имаме собствени спестявания, които да ги вложиме в тази посока. Да си избереме този начин на действие и да го реализираме бързо и лесно. От гледна точка на финансиране. След това процеса продължава като ни дойде конкретната идея за този Kale Chips и известно време правихме тестове. Каква би била най-подходящата среда, за да вирее самия зеленчук. И след това, след като видяхме, че нещата се получават много добре, определено, самото качество на зеленчука е супер, успяваме да се грижиме за него. Вие се грижите? Или имате и работна ръка? Има хора, с които сме се обединили и ни помагат определено. Колко човек сте? Като екип? Като екип сме около 6-7 човека. И след това беше много дългия и труден процес в търсенето на място, където да бъде преработен този чипс. И тъй като в България тази технология на никой не е позната, никой няма не е прилагал, няма поточна линия за това нещо, изобщо не съществува такова понятие. И ние бяхме принудени да търсим вариант как да го изградиме ние, как да го организираме ние това, как да си намерим подходящите машини за това нещо. Така, имахме естествено знания, които ни помогнаха как да го направим. Доста дълго време ни отне това нещо, но за щастие... Сега имате фабрика. Как се нарича такова нещо, целият процес, Бети? Всъщност фабриката не е наша. Да, добре, но работите с фабрика такава. Да, работиме с фабрика. Беше трудно да намерим такава, която да има подходящите условия, която да има достатъчно съвестна работна ръка, тъй като има доста работен труд се има. Нали, както споменахме, няма поточна линия, доста машини приспособяваме и като цяло работниците трябва да са много съвестни.
И всъщност интересното, което се случва е, че тя е близо до нашата нива. Самия Кео рано сутринта го берем, отива във фабриката и там се преработва и се суши дълго време на ниска температура, за да остане суров. Тоест той не е пържен, не е вреден, а е даже много полезен. Траен ли? Да, траен е. Успяли сме да направим така, че да е траен. Колко траен? Сложили сте някаква химия? Колко траен? Нежна. Нежна. Зависимост от опаковката, защото най-важно е опаковката да бъде така, че да не прониква никаква влага вътре, защото на него това му е проблема най-вече, че може да се увлажни, но може да се стигне срок до една година без проблем. Как се позиционирате вече тук чисто пазарно, насочно се към маркетолога? Значи тук специално при чипса от Кео, понеже Кео чипс не е бранд. Чипса от Кео, всъщност специфичното тук е, че те на този етап няма как да хем да поддържат качествено производство, такова каквато им е визията и така както ви описаха, че се случва самия процес, хем да се погрежат и за маркетирането на това нещо. Нали? Това е почти непосилно в този конкретен случай специално. Затова те решават да се съсредоточат само върху производството, в това, в което те са си експерти и могат да контролират. А всъщност чипса се в тези 7 вкуса се произвежда за два бранда, които са си установени в Европа и по света. И те всъщност ги обслужват. А вие имате ли брандиране все пак? Не, те нямат брандиране. Вие сте чисто производители просто. Да. И сте избрали тази си роля в хранителната верига. Тази си роля, която е достатъчно трудна, защото на днешна дата, когато тези чипсове вече са на пазара, те са лансирани след много години развоя на ноу-хау, те трябва да могат да обслужват еднакво добре нуждите на тези два бранда, за да бъдат на пазара. Времето ми притиска, все пак има и друг продукт, свързан с козметичната пък индустрия, да, този който продукт. Също е важно да го споменем и да разкажете основните... Така, този продукт вече е в друга, нали, специфична индустрия, която също има нужда от образование на пазара. Там те също създават свое решение. Само че по техен бранд Coxolis, който вече е установен на българския пазар, т.е. има аудитория в всъщност са 2-3 различни така, сегмента в дамската аудитория. Т.е. жени, които все още не използват натурални продукти в своята козметика. Тоест, ако трябва хронологично да подредиме нещата, вие почвате с Coxolis? Не. А как? Напротив. С това почнахте другото, чисто производство и се насочите собствен бранд сега. Да, започнахме с храните, тъй като определяме, че това е най-важното нещо всъщност за здравето на хората. И оттам трябва да започне културата и промяната на начина на живот. И дано и осъзнаването. Да. И след това просто стигнахме до извода, че е много добре да създадеме и имаме знания и умения как да създадеме марка, която хем да бъде безкомпромисна като качество и като това, че е напълно натурална био-козметика. Какво представлява предлага. Точно? И само да, исках една секунда да довърша. Да, много малко време не остава. Да, и просто тази марка да бъде и супер, с супер емоционална визия и супер модерно да изглежда, така че да бъде изключително добре възприета от всички потребители. Бети, най-добре да ви разкаже за продуктите. Да, значи основният продукт, който имаме и който е най-интересен, е натурално масло за образуване на тен на плажа и в солариума. Да, то е напълно натурално, с биологични съставки. Представлява микс от студено пресовани масла, които са и много полезни за кожата, хидратират, подхранват я и включително става и за ежедневна употреба. Имаме също продукти за коса, имаме продукти, които са против стри, подходящи за бременни, антицелулитни продукти. Супер. Поздравление. И може би финално, чисто ценово, извинявам. Да, чисто ценово. Някой може би ще си кажат, въпреки че те ще проверят, разбира се, нашите зрители, но ще кажат сигурно много скъпо. Това е биопроизводство, то е скъпо. Или не е така?
Ами, като себестойност, продукта е скъп, да. Между другото, това беше много хубав отговор. Да. Очаквам да е нещо. Ами, скъпичко е, да, защото по-скоро не е скъпо, няма проблем, разлика. Всяко едно масло идва от различна точка на земното кълбо и наистина продукти са много. И самите активни съставки също са иновативни, напълно натурални, имат съответно и своята цена. Цена, качество, успех. Да, определено. Гордеем се с това. Желаем много сте вдъхновяващи. Поздравления. За всичко започва от потребителството и се преминава към едно осъзнаване, промяна, както каза Галена, на менталитета и в последствие, дай Боже, тези продукти се реализират и да имате и бизнес успех. Пламен Стефанов, Бети Бенчева, Галена Николова, наши гости. Сега се насочваме към темата за петрола. Задният анализатор Преслав Райков е тук при нас. Обещахме, приятели, темата за петрола да разчепкаме след срещата на ОПЕК. Една среща, която като че ли господин Райков разочарова пазарните участници, въпреки че малко странно, повечето би следвало да знаят, че обещанията бяха подобни. Това удължаване на текущите условия с 9 месеца, явно нещо повече обаче пазара е очаква. Така ли? Точно така, пазарните участници се разочароваха, но нека да разграничим кои се разочароваха. Тук разочароваха се спекулантите, финансовите участници, защото това, което се наблюдава, беше така нареченото купи слуха, продай факта, случи се. След срещата, която само за да обобщим, нищо не се промени, просто удължаване с 9 месеца до март 2018. След срещата цените се сринаха с 5%, а 5% на дневно движение за петрола е огромно. А прогнозите бяха, че при 9 месечното удължаване няма да има промяна на цената. Да, бяха такива прогнозите. Две седмици преди това, преди тази среща започна така покачването на цените, когато Саудитска Арабия и Русия негласно се договориха, че ще има такова удължаване. Стигнаха до 55-56 почти и след това видяхме четвъртък и петък цените се сринеха. West Texas затвори в петък, мисля, че под 50-49, Брента на 50 границата. Така че спекулаторите се разочароваха, но в контекста на глобалната икономика, която ще засегнем след малко, големите производители, нациите, които произвеждат петрол, големите потребители на петрол са малко притеснени, понеже основната идея на ОПЕК и на тази сделка беше да се намали това свръхпредлагане, свръхпроизводството и резервите, които бяха натрупани. В момента, понеже стана така, че се слагаха на кантар Саудитска Арабия, конвенционалния добив на ОПЕК и шистовия такъв, целият фокус отиде там. Но нека да погледнем и баланса на търсене и предлагане в световен мащаб, а не само между конвенционален и шистов. Той е почти изравнен. Мога да кажа, че съвсем леко още има свръх предлагане, но в близките 6 месеца пазарните анализатори, а и аз така го виждам, че това нещо ще се изравни. Защо? Каква е причината? Според те предстои лятото, щатите ще се ползва. Точно така, една от главните ресурс. Причини, но въобще не е основната причина. Е, както казваш ти, сезона на така наречени на пътуванията в щатите, който потребява доста горива. Друга причина е, че чисто глобалната икономика е в една така инфлексна точка, където се обръща. Започва, видяхме с затягането на лихвите в щатите, това индикира такова обръщане. Другия фактор. Индия изпреварва Китай по търсене на петрол. Индия е един огромен пазар, където протекоха доста и протичат се още доста структурни промени, политически промени, които ще повдигнат така наречения праг на бедност там и огромна маса от хора ще започнат да имат покупателна способност. Все позитиви за търсенето, за което ти говориш. Точно така. Точно така. Също развиващите се пазари ще са повлияни от вдигането на лихвите в щатите и възстановяване на икономическия растеж там. Азия, Китай малко се поуспокои, вървят реформи там, но аз планирам там до около 3 години пик на търсенето отново. Така че търсенето е голям фактор. Това го вкара и ОПЕК в тази среща. Те не случайно, според мен,
не направиха нещо повече, било то да увеличат квотата, която искаха да премахнат от пазара. Защото според мен има едно такова притеснение, че пазара може да изпадне в ситуация, откъдето няма къде да се достави този петрол, това търсене да се захрани. Вчера Reuters публикува една статия на азиатските производители, големи производители, а не спекуланти, да направим разликата, че те наистина са притеснени близките 3 години откъде ще търсят този петрол. Аз ще да те попитам за притеснението. Виждаме, Ирак дори се съгласи с сделката, макар и сериозните чисто на военна база фискални предизвикателства. Иран също, знаеме колизията в чисто културно политическо отношение с Саудитска Арабия. Саудитска Арабия също излиза с една стратегия, която е точно обратната на тази, която започна през 2014 година, и евентуалното повишаване на цената пък отваря още повече вратата за така, шистовите петролни компании в Съединените американски щати. Наистина ли са толкова притеснени или по-скоро това е неизбежно? Ами, според мен ОПЕК знае, че шистовото производство се възвръща. Наясно са с това. Единственият фактор, който не може да знае, не може да се предвиди нито от тях, нито от пазарните анализатори е докъде ще стигне това развитие и с каква динамика ще достигне този таван. Дали ще се върне на нивата от преди така наречената шистова криза, когато доста производители фалираха, дали ще го премине и ще го удвои. Това не знае ОПЕК. Така че те се... Надява се да е малко. Надяват се да е малко. Ако погледнем шистовите производители, наистина с 120% се е увеличил ръста на петролните платформи само за една година, което е много стабилен ръст в този контекст. Добре, да опитват се да сложат дъно на цената. ОПЕК и играчите, които не са ОПЕК, не са в ОПЕК и в картел тип Русия. Правят нещо и излизат, петрол коригира 5% надолу. Може ли тази тенденция да се запази? Това пък не ги ли притеснява, че реално те нямат практически никакъв контрол над пазара? Не, според мен контрол има. Това, което каза и ти, Кузи, за дъното е, то е така наречено негласно дъно. Просто за всички пазарни участници, спекуланти, производители, потребители, държави, които произвеждат, тези цени в момента в рейнджа от 50 до 55 ги устройват за бъдещо бюджетиране. Всички искат тази предвидимост, никой не иска непредвидимост на това, никой не иска тази рязка волатилност в петрола. Затова се говори за така негласно дъно от $50 и че то се утвърди сега с това удължаване. Но посоката е нагоре, според мен. Посоката е нагоре. Тренда, ако погледнем чисто технически графиката... Вчера професор Стив Ханке каза, може би, нещо подобно. Че... Да, вчера професор Ханке каза, мисля, че до $70 даже спрямо някои от моделите. Аз, което виждам и спрямо моя модел, е до $62. При $62 има доста силна съпротива, чисто технически говорим, която за да бъде преодоляна трябва наистина стабилно търсене в световен мащаб или нещо политическо, което да размести из основи пазара, което в следващите 9 месеца с тази среща просто не виждам да се случи. Имаше една среща през седмицата, която беше много важно геополитическо естество, икономическо също. Доналд Тръмп гостува в Саудитска Арабия, в Рияд. Ние с тебе тук коментираме за това дали има сблъсък между американските шистови производители и конвенционалния добив. Да се опитаме все пак да интерпретираме този сблъсък в контекста на тази среща. Има ли такова нещо, въобще като такъв сблъсък, или тези хора координират нещата на много високо равнище? Ами според мен тук вече граничи, нали, с различни теории. Наистина ОПЕК започна една война, обявена война с шистовите производители. Видяхме обаче, че знайки от преди във времето, че Саудитска Арабия и щатите са в много тясна връзка, било то икономическа, било то за снабдяване с ресурси. Видяхме след срещата в Рияд, интересно, което и засяга пазара, е, че Доналд Тръмп обяви продажбата на половината от стратегическия петролен резерв, който е формиран в щатите и е най-големият в света. Мисля, че около 700 милиона барела. Той го обяви поетапно. Това е също предшествано от администрацията на Обама. Не е нещо ново, но се случи точно след тази среща. Така че наистина, дали има война или
ОПЕК и шистовите производители знаят на къде върви пазара, може само да гадаеме. Според мен връзките са доста, доста тесни и договорите, които се подписаха и споразуменията, които се направиха, говорят обратното. Но, може би въпрос, който трябваше да го ситуираме в началото, но все пак за хората, които не са специалисти, в чисто техническите понятия, какви са разликите между производството, между използването на шистовия петрол и на конвенционалния петрол? Може ли по тази линия някой от тях да има по-сериозно преимущество? Да, това са две основни разлики. Шистовия петрол да започнем от там, защото нашумя. Той се извлича доста бързо. Тоест, извличането бързо, имам предвид установяването на сондажа, извличането и вкарването в употреба. Това нещо на текущите технически нива може да стане до 6 месеца. Тоест, от локирането на този петрол, който е след 6 месеца може да е на пазара. Да, това дава много голяма гъвкавост. Другото, което е, че този шистов петрол се извлича от много наброй малки компании. Малки, казвам, спрямо сравнени с Саудитска Арабия, нека да кажем. Така че това дава също гъвкавост. Дали ще фалират 50, да, ще фалират, но остават 200. Докато в ситуацията на конвенционалния петрол, в който проектите са с до 30 години разчетени напред, т.е. правят се инвестиции, за да може след 30 години този петрол да е изваден, такава гъвкавост просто няма как да имаме. Такава реакция на ценовите флуктуации няма как да имаме. Това може би заставя малко и Саудитска Арабия и производителките от ОПЕК, но пък от друга страна те имат тежестта и огромната инерция на големи производителки с много ресурси. Перфектен, Преслав Реков, винаги адски интересно. Какво ти да го попиташ конкретно пък по тая тема? Видимо търси и следи изключително много процесите. Финално, понеже минута, може би по-малко, търговията в петрол е деноминирана в долари. Перспективите в тази посока за цената на петрол, какви са твоите очаквания за силата на долара? Защото един слаб долар означава по-висока цена на петрол, точно, нещо, което да. Е в този контекст. Ами за мен лятото, нека да кажем до края на годината, с предстоящото може би вдигане още един път лихвения процент в щатите през юни. Ще видим другия месец. Долара може би ще поскъпне съвсем още малко спрямо основната кошница от валути. Така че петрола и моите виждания до края на годината са за достигане на границата от 60 долара. А това, което каза и ти за долара и поскъпването, мисля, че няма да повлияе толкова. Основният фактор ще бъде в момента щатите. ОПЕК се изчисти, взе се решението. В момента цялото внимание е в щатите. Благодаря много за това участие и този анализ на темата за петрол абсолютно в дълбочина. Това беше всичко от днешното, приятели. Предаване, приятели, останете с ефира на Bloomberg TV България.